Тротуар Варна, Морска гара. Една от най-посещаваните дестинации във Варна. Вижте сега как е направен тротуара. Плочките вече са изкъртили. Половината са стиропор, половината са фибран. Колчетата на 30 санта, 40 от бордюра, да няма никакво място. И тук почват някакви луди решетки. Ние са качени по решетките. Другите минават по една плочка от другата страна. Е така. Там чайките се къпят в басейн. Не беше страх, още неща се случи. Мисля, че с някаква работа.